Качамак не се готви за красота, готви се за засищане. Затова след него можеш да цепиш дърва, да ореш или просто да си легнеш с усещането, че в стомаха ти има нещо стабилно. Започва се с вода и сол, кипваш. После сипваш царевично брашно на тънка струйка, бавно избъркане. Без мързел, без бучки. Бъркаш, докато започне да се отделя от стените на тенджерата. Значи е готов. Значи е станал каманак, храна с тежест. Слагаш в чиния, разстилаш, правиш кладенче и там влиза магията. Пръшките, свински най-добре, изпържени до злато, да хрупкат, да миришат. И мазнината, тази мазнина, се излива отгоре, без срам, без спиране. Може и натрошено сирене, може и лъжичка мас. Но истинският качамак с пръшки не търпи капризи. Той е направен за хора, не за снимки. Сядаш с лъжица и си казваш: ето е храната, с която са израствали мъже и жени, които не мрънкаха, а вървяха напред. Качамак с пръшки, бедна рецепта, богат корен и всяка хапка, глътка от времето, в което всичко беше истинско и се ядеше с благодарност.